ако застават... Аз смятам, че тези хора, които са отстъпили, дето ти казваш, слабохарактерните хора, вярващи, това за мен са фалшивите хора. Онези, които не са се вкоренили в истинската лузя, те отпадат. Те имат лична облага. Поне така смятам. Нали, ако търсиш лична облага, сигурно ще се разочароваш и ще отпаднеш съответно. Личната облага за мен е моето дете. Мина доста време, Бождаре, ти знаеш. Как да ти кажа, брат? Ако ще Бог да изцели детето ми, аз ще го хваля. В главата ми идва Седрах, Мисах и Абедnego.